Как да подобрим английския си с безплатната версия на ChatGPT? Здравейте, аз съм Криси и днес ще ви покажа как дори безплатната му версия може да ви бъде полезна за практика и няма значение дали тепърва започвате или вече си говорите свободно. Понеже повечето видеа онлайн са за платената версия, реших да ви покажа 3 начина, с които може да упражнявате говорене, граматика и нови думи напълно безплатно. Приготвила съм ви PDF с така наречените prompts. Това са кратки инструкции, които задаваме на ChatGPT, за да ни даде точно информацията, която търсим. Този PDF може да изтеглите от описанието или да посетите уебсайта ми, там също го има. Преди да започнем, важно е да знаете две неща. Първо, безплатната версия на ChatGPT не говори обратно, но в това няма никакъв проблем. Важно е да запишете себе си, докато отговаряте на въпросите чрез ей това бутонче. Ще ви покажа как става след малко. И второ, след няколко опита ще излезе съобщение, че сте достигнали лимита си. Тогава ще ви предложи да преминете към платената версия. От моя опит това се случва след около 10-тия опит, зависи колко сме говорили, обикновено 3-4 минути на запис. Ако безплатната версия спре след няколко опита, не се притеснявайте. Информацията, която съм приготвила в този PDF е така създадена, че вие да не губите опити и да се възползвате максимално от безплатната версия. Да започваме! Метод 1. Как да практикуваме граматика чрез говорене, независимо от нивото ни на английски. Ще ви покажа нагледно какво точно да направите. Ето как изглежда информацията, която ще задам на ChatGPT. Направила съм информация на български. Предлагам на тези, които са по-напреднали, които си говорят свободно, да използват английската версия. Но ако сте начинаещи в английският език, предлагам да използвате българската версия. Ще копирам това. Отиваме в чат, copy-paste. Искам да практикувам граматика чрез говорене. Целта ми е да упражня втори условен. Нивото на английски ще го зададем като B1. Темата ще я зададем като храна, и спорт и храна. Ще вървят заедно. Искаме да ни даде граматичната формула, как се използва, 2 примерни изречения. Вместо 10, аз предлагам 5 полезни думи. 10 думи са прекалено много за 10-15 минутна практика на ден. Също така ще ни даде 5 отворени въпроса за говорене. След като всичко съм изговорила, искам ChatGPT да поправи грешките ми и да ни каже една област, която може да подобрим. Хайде сега да видим какво ще ни даде. Дадена ни е формулата, дадена ни е как се използва, какво би се случило, ако нещата бяха различни. Тук са ни зададени 2 примера. If I had more time, I would go to the gym every day. Amen. И аз така. Дадени са ни 5 полезни думи. Съветът ми тук, прегледайте си думите, напишете си по 1-2 изречения, свързани с вашият experience, с ваши преживявания, за да може да свържете тези думи с нещо познато. Ето ни и въпросите. If you could be a professional athlete, what sport would you choose? Съветът ми, преди да отговорите на тези въпроси, е да си ги прегледате всичките, да си решите какво бихте отговорили преди да запишете гласът си. Сега просто ще си измисля нещо. Ще отговоря на първото изречение вярно, а на второто ще отговоря грешно, за да видим какъв отговор ще ми даде. If I were a professional athlete, I would choose volleyball because this is the sport that I used to play in high school. It's quite sentimental to me and it's also a great workout, I would say. Now the second question. If calories didn't matter, I can possibly eat junk food and McDonald's. Not really balanced food. То ще превърне гласовото ми съобщение в текст. Първото ми изречение е отлично. Ето я и грешката. If calories don't matter, I can't be eating a lot of junk food. Дало ми е и допълнително упражнение. Втория метод много помага за развиването на мисленето ни на английски. Помага на мисълта ни да тече по-леко. Да нека ви покажа нагледно как това се случва. Отново ще използвам българският промпт. Искам да упражнявам говорене свободно в продължение на 2 минути. Целта ни е ясна мисъл, плавна реч. Нивото ни на английски, хайде пак ще напишем B1. За какво ще си говорим този път? Movies. То ще ни зададе основна тема, кратък съвет за структурата на отговора ни, 5 полезни думи с обяснение на български и 3 основни въпроса, по които да мислим. И
същия начин, след като отговорим, ще ни поправи граматиката, ще ни предложи естествени изрази и, разбира се, още няколко упражнения. My favorite movie and what it taught me. Ето го и съветът за структурата на отговора ми. Горе-долу какво всъщност трябва да спомена в самия отговор. Дало ми е 5 полезни думи и израза. Тук си вземете тетрадчица. Имаме 3 въпроса, но за да можем да говорим за 2 минути, ние трябва да си нахвърляме някакви подточки. Да прегледам думичките отгоре. Все още не съм разбрала как се използват, затова преди да отговоря на въпросите, отново ще си създам по 2 изречения с всяка дума. Ще разбера как се използва, какво означава, ще я свържа с нещо познато и чак тогава ще започна да отговарям на въпросите. Тук мисълта ви трябва да тече свободно. Не се притеснявайте за граматични грешки, просто изкажете си мисълта. My favorite movie is The Pursuit of Happiness. The plot is about a man who tries to get his life together while taking care of his son. I love the character development because he grows stronger and more confident. The main character is very relatable because he's a fighter. He never stops grinding and trying, really. So I guess the moral of the story is never give up. Така, граматиката е добре, но стилистически могат да се направят подобрения. Тук просто ми казва какво всъщност мога да подобря. И също така ми е дало още 3 въпроса, за да мога да си упражня говоренето. Метод 3. Ако ви е трудно да помните думи на английски, този метод много ще ви помогне. Той е свързан с обогатяването на речника ни и на запомнянето на нови думи. Нека демонстрирам с промпт номер 3. Правя един copy-paste. Искам да науча по-напреднала или естествена лексика. Нивото ми на английски, хайде пак пишем B1. Темата, хайде да говорим за образование. Дай ми 5 думи, фрази или идиоми. Аз съм ви задала да си изберете. Може да си изберете думички или само фрази или комбинация и от двете. Аз днес ще си избера само фрази. Съществителни глаголи, прилагателни, те не ни трябват в момента, защото това са само за думички. Искам значение с български превод, кратко упражнение, за да мога първоначално да използвам тези думи, да ги разбера. А за говоренето искам 2 въпроса за всяка дума. И отново, след като отговоря, то ще поправи грешките ми и ще ми даде по-добри варианти, които да използвам. Тук, ето колко думички ми е дало. To brush up on something. Да си припомня нещо, да освежа знанията си. To fall behind. To keep up with. A quick learner. To hit the books. В първото упражнение ние трябва да попълним подходящата фраза. If you don't study regularly, you might fall behind your classmates. И след като ги попълним, отиваме пак най-отгоре и въпросите са ни зададени. Предлагам всичко това да го запишете на един дъх, на едно записче, за да може да си имате абсолютно всичко, да не губите опити. Аз ще запиша отговор само на един въпрос. What subject would you like to brush upon? The subject that I would like to brush upon is definitely French, because I used to study French in school, but I don't remember almost anything really. The last time I brushed up on my French was a few years ago when I learned French songs by Zaz and some other singers whose name I can't recall. Хайде сега да видим каква е обратната връзка. Отново е на английски, но аз така си го предпочитам. Малко ме е коригирало, горе-долу добре съм се справила. Това бяха 3 начина. Не забравяйте да си изтеглите този PDF файл, защото много ще ви помогне, ще ви спести време и усилия в търсене на правилната информация, какво да задам на ChatGPT, за да ми помогне. А ако искате да практикувате повече говорене, организирам седмични групи, в които се събираме да говорим на различни теми. Може да разберете повече за това в моя уебсайт. Ви благодаря, че останахте до края. Надявам се видеото да е било полезно и до скоро!